Здравейте хора, аз съм Алекс. Аз съм Дани. Това е първият ми гост, който ще е в нискобюджетното ни студио. Нещо такова като студио е. Сега искам да кажеш какво мислиш за студиото. Много е яко. Наистина. 10 от 10. Въпреки, че сме навън, че е студено леко. Да. Че сме под навес. Нискобюджетни неща имаме. Даже и цветята са нискобюджетни. Ай, казвай нещо друго. Какво да кажа друго? То стравай съседско време. Баба ми идва така, че и също стане клипче. Ще го оставя в клипа. Добре, нищо не казвам. Аз отидем в Костадин, пък аз отидем тук в тази дъска. Нали? Ако ги искаш, толкова си ги изкарайте. Когато отгледам пакета е. То добре, че половината са изядени, защото няма как да ги изядем. Нали? Има ли още неща или само нищо? И шоколад. Да. О, фани! Инстаграм. Чакай да се направим на Инстаграм. Не, на инфлуенсърки в Инстаграм. Така. Ау. О! Жаден ли си? Жаден ли си? Знаете защо не снимаме на там, където ми е буквално стол? Защото има пране, да се вижда на камерата. Да. За това. Според вече не го показвам. И аз го показах вече веднъж. Има 4 белота. Да, 4. Колко блузи? Униформите на Чичо ми. Аз си изпих. Браво. Всичко е право. Не си. Мамо, толкова не съм жена. То с малко прилича на тези сладките топчета. Го малко на камерата е пича. Ето. Има някакви такива топчета, нали? Шоколадови бяха такви, не ги знам. Може и в тъци, да. Шарени. Да, шарените пръстъци. Те малко на такова прилича. Дей са майка, ще го изпия. Искам да слуша. Аз ще снимай. Олги, служи е тук до мене. Шрек. Че, на здраве. На здраве. О! Готово. Аз се го... О, фак, малко ми остана. Поне го изпих. Ще се бъдеш чашата. Хора. Ляз. Ще го случи. Не да стане. Това момчето, което вече сме снимали един клип. Той вчера се влюби.
Да. Да, вчера гледахме видеята много често. Качих едно видео и той беше първия, който го лайкна и го гледа. Да. Което е сравнително добре. Радвам се, че се ми абонат. Защото абонатите ми вече нищо не правят почти. Не. Те само ми гледат видеята и даже не ги харесват. Няма да питам ти защо нямаш коментари, нали да ти пишат. Бе, Коментари, нали не. феновете ти пишат. А? Коментари, че той си ги изключил. Не, аз съм ги включил, но YouTube ми ги махнаха. Мгм. И същото другия месец ще ми ги пускат. Искаш да напишеш ли? Не. Ами не бе. Кой искаш? Питам, защото не ми излизат. Хора, той направи рекорда за рекордите, знаеш. 138 абоната на моя канал. И днес празнуваме. Правим официално 7 години от когато каналът ми е създаден. Аз почнах 2019 в Beatbox. Го вднеш на камерата. Нищо. Ту. Патео! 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 Ще аз се задавя пък аз. Щак ме там носи на гробищата. Кой бе? Добре. А. Нали? Виждате малко спити хора. Да. Сега ще видите много бейти. Чакайте. Аз ще не усетих. Чуй малко да покажа гръбите си малко. Или стани. Стани. Виждате обстановката ни. Хубавата ни обстановка. Сам не гледайте на там. Я съм да гледам. Не гледайте на памки. Или пък на там. О, пък да не даш. Ще бъда демонетизиран. Моят стол е много по-хубав. Защо? Защо? Моят тия се обигнаха. Не, на мен е много по-добре. Ще си вземи същия стол като моят. Добре. Само махни пуканката. Ще е паднала някаква. Забавно ми вдихне. Епизода малко щастие му се вкара. Ами, моя рекорд... Ти гледал ли си ми най-дългото видео? Мисля, че колата е тук. Мисля, че... Какво мислиш? Много неща. Не, кажи, наистина. Какво мислиш? Гледал ли си го? Не, ама не съм, може да го гледам. 13 минути. Да. Ти гледа ли клипчето, дете с тебе? Мисля, че не го спомням. Дете 10 минути. Тей. Идва ми. Да. Пак да сме, ние, пак да сме. Пак да сме, ние сме пакта. Това е
е фен на най-големия ютубър. Най-големите ютубъри. За него, нали на Майнкрафт? Сега той ще ви ги каже. Малко говори за любимите си ютубъри. Да. Рил БГ, както беше. Да, Рил БГ. Да, говори за тях. Те са от 2023 година. 3 години вече Не, на мен правят. е говори на тях. Да. И друго коля да кажа, най-яките са тъй. Казвай, говори. Да. И тъй, гледах им всички видеа, не всички, само някои, които са ми по-интересни. Казвай. И какво това нищо? Те всички са ми интересни, но всички не съм ги гледал. Може да ги гледам. Ти се чупни ми. Ти колко е от 2023 са? Да. Че за 3 години видеа няма как да ги изгледаш толкова бързо. Не. Аз ти казвам, принцип, аз съм гледал някакви доста видеа, ама не всички. Ти поне си ми последовател от вчера, ама си ми гледал доста видеа. Въпреки това. Ама това е истински фен, приятел. Защото той ми ги буквално харесва всяко едно видео. Да. И днеска сутринта даже дойде и ние почнахме да ми лайкваме видеята. Добре, той почна. Да. Ама аз му казах. Просто да се лайква. Хора, момчето искаше да пусна клипчето, да ми каже нещо. Абонирайте се за неговия канал, лайквайте всички видеа. Това е най-известното момче тук, в България. Да, е става вната. Даже мисля, трудно му получила. Нали? Той ми е една колега, всъщност. Браво. Знаеш ли, че аз имам професия, Браво. ютубър. Мгм. Изкарвам 10 евро на клип. Верно е. За колко евро си спечелил? Много. От когато сме влязли в еврозоната, съм спечелил 500 евро. Ама когато сме в еврозоната. Ще го сложим това с бюджетните неща. Ще го сложим това с бюджетните неща. Какво направи, бе? Да се махна. Ако искате песен, ще направиш песен. Мисля, че не. Не, Добре, ще направим. Ако направим песен, ако искате да направим песен, 10 000 харесвания и правим песен. Така че ние сега ще правим малко неща за песента. Така че, чао!